Лошото време поставя под сериозен риск родната продукция от плодове и зеленчуци. Това каза Мариана Милтенова, секретар на Националния съюз на градинарите в България. По отношение на постоянния внос на плодове и зеленчуци, заради който българските производители често не могат да реализират продукцията си, Милтенова каза, че има начин да се противодейства и то на ниво институции. Като пример, тя посочи Гърция, която защитава своите пазари от внос. Отивате в Гърция, отиваш да продаваш продукцията си в Гърция, нямаш официална забрана. Можеш да отидеш, отваряш си камиона, обаче ти казват, не можеш да го отвориш камиона на тържището, ако нямаш едно разрешително удостоверение от общината, от кметството, санитарно, от тази служба, от онази служба. И ти стоиш и се мотаеш 3 дни, 4 дни, продукцията ти се скапва и ти не можеш да я продадеш и се връщаш обратно.